Още една. Няма да се пусна. Брат, няма да се пусна. Някъде го откачи. Боби, откачи го. Ще ти купим бомбон. Така че я се пусни. Да, Явор. Явор! Да се води война, ама ти се. Да! Това е новия приоритет. Само да кажа, че се бият да играят с мен. Всяка една спага за другите. Направо с това ще тръгне, с кемпера и в кемпера ще е абсолютно всичко. Ей така трябва да си това. Добре, ти малко по-нагоре, малко по-нагоре. О, идеално, малко по-вляво. О, не мачкай се, двам. Хайде, Добро утро. Добро. О, да. Абе, знаете да с чудентации. Как се казваш? Боян Боянчо, на колко си години? на 6,5. Кое ти е любимото движение в авто? Напът. Напад? Добре. А ти как се казваш? Калина. На колко си? На 8. Кое ти е на теб любимото движение? Скок напред. Скок напред? Добре. А ти? Аз Мариса На колко си? на 9,5. Добре. Кое ти е любимото движение? Скок нагоре. Скок нагоре? Да. Добре. А ти как се казваш? Дея. Дея, на колко си? На 7. И кое ти е на теб любимото движение? Напът. Напад? Браво. Казваш? Емили. На колко си? 8. И кое ти е любимото движение? Скок назад. Това. На колко си години? На 9. Кое ти е любимото движение в авто? Крачка напред. И? А ти на колко си? На 8. Как се казваш? Марти. Кое ти е любимото движение в авто? Не знам. Не знаеш? Искаш да ми покажеш някой? Не знам. Ако трябва да си избереш едничко? Не знам. Добре. Скок назад. Браво. Мартин. На колко си години? 9. И кое ти е любимото движение в авто? Скок напред. Скок напред. А ти на колко си? Аз съм на 6, казвам се Ени. Любимото на движението в топката е Анка. Как се казваш? Боян На колко си? на 11. И кое ти е любимото движение в топката? А ти на колко си? Как се казваш? Аз съм Стела и съм на 11.